Славия излезе от една много тежка серия, три поредни загуби срещу отборите, които са на първите три места в класирането. Много трудна победа обаче за вашия отбор, господин Иванов. Първо, вашето мнение за този матч. Започнахте много силно, устрено. В момента този устрен беше прекъснат от отбора на Монтана. Искахте от своите играчи по-бързо да играят, да не се подхващат по това, което им се представя от Монтана. За мен е така един... Добре, ние очаквахме, че така ще се развият нещата. Дори говорихме, че с футболистите не трябва да играят до края, че гол може да се кара и последните минути. Или така опитахме се ние да водим играта. На моменти се получи. Така, особено в началото направихме няколко хубави атаки. Или след което един от нашите състезатели получи контузия. Докато се организираме, влезе на нов състезател, който не беше загрял. И така изгубихме малко от ритъма на играта, но такава футбол не може постоянно да играеш на едни и същи обороти. Понякога трябва да забавиш, понякога по-бързо, да смениш темпото. Това са съвсем нормални неща. За вас това беше всъщност повторен дебют като треньор на Славия. През 2011 също имахте един матч на начало на тима. Какво е различното сега? Може би повече опит натрупахте? Разбира се, аз съм така вече седма година работя, нали, като отговарям за детско-юношеската школа, но също време се занимавам и с пряко на терена с треньорска работа, защото според мен, когато искаш да бъдеш треньор, трябва да работиш всеки дневно, не можеш да седиш и да се учиш това. Това ли ще бъде щабът, с който ще работите до зимната пауза? С Радост Танев, с Иво Семерджиев и с Трендафил Терзийски като кондиционен специалист? Да. Това ще са моите помощници и следващите две срещи. Кажете ми малко повече за състоянието на Диего Ферересо. Това, което разбираме, че има проблем с капсулата на левия глезен. Ще може ли да го използвате в тези добои, които идват, или за него приключи за сега участието до зимата? Не мога да ви кажа в момента. Утре ще мина на прегледи. Доктора ще, нали, ще даде крайната диагноза. Следват мачове срещу отбори, които по-скоро може би се очаква да победите, с Локомотив Пловдив и с Пирин. Още едно завъртане, преполовена сезона. Какво да очакваме от тях? Пак ли ще видим това лице на Славия? Надявам се с Локомотив да стане по-интересен матч, тъй като Локомотив са доста стойностен отбор. Надявам се да дойда тук да се надиграваме с тях, защото, нали, днес Монтана в повечето случаи се бранеше, но това са неща, които ги има в футбола. Това са нормални неща. Има си, нали, съответно противник отбор, има право да избере каквато тактика си иска. Но се надявам да станат така по-динамични, по-интересни бой за публиката. И ние да победим. Това ще е нашия стремеж. Но преди всичко трябва да мислим как играме. Когато играеш добре, рано или късно почваш да побеждаваш. Венци Стефанов разговаря с нас преди малко. Той също ви поздрави за победата в тази среща. Каза обаче, че за сега до зимата вие сте човекът, който ще води Славия. Какво сте дискутирали с него? След това ще се завърнете към функциите в детско-юношеската школа или пък ще бъдете част от новия щаб? Не мога да ви кажа нищо. Разговора между мен и господин Стефанов беше това, че той дойде ми каза, ти ще водиш отбора в оставащите три срещи. Това беше единственото, което говорихме. Надявам се след това да продължа да работя по същия начин. Нали, нямам право да бъда старши треньор все още, но всичко за времето си. Благодаря ви за това мнение. Успех от тук насетне в следващите мачове, господин Иванов. Чухме мнението на Владимир Иванов след победата му, която той постигна със Славия, която сложи край на лоша серия. Чухме още нещо. Той все още няма право да води отбор в А група, но това предстои да се осъществи, тъй като 6-ти месец той следва за пролиценз, така че може би видяхме един от бъдещите специалисти, защо не е старши треньори на Славия.